Топчо, седни. Седни. Здравейте! Днес съм на Дановия хълм или Сахат тепе. Едно много важно за мене. Място, на което винаги съм обичал да се разхождам. Искам да обърна вниманието на всички към състоянието на едни от перлите на Пловдив. Образованията, които го отличават географски и природно от огромна част от градовете в целия свят, а именно тепетата. Вместо алеите, стълбищата и пътеките да са почистени, биваме предупреждавани да не ги ползваме, защото нещо може да ни падне на главата, тъй като никой не ги поддържа. Изключителна ценност. Те са място за разходка и отдих. Те са пречиствателни станции на въздуха в центъра на града. Те са пълни с история. В тях живеят диви животни, което е просто човек трябва да се замисли какво значи това нещо, да имаш диви животни, които са свободни не в зоологическа градина и които съжителстват с нас в центъра на града ни. Това е било някога стълбище. Няма кой да го направи това нещо. Това е изпълнение. Това е дялан камък, който е строен преди много време и за това, даже и без поддръжка, е издържал толкова години. Той е направен от добри майстори, с голямо внимание и без инженеринг, който да пести пари. За жалост, трябва да установим на поредната ми разходка, че тепетата са изоставени. За тях никой не се грижи. Те са изключително сухи и представляват огромна опасност от пожар в центъра на града, който, ако се възпомени, би бил абсолютно неконтролируем. Инфраструктурата в тях е изоставена, не е поддържана от десетки години. За щастие тя е построена на времето с много качествени материали от много способни хора, така че е успяла да издържи до недоброто състояние, в което се намира в момента в продължение на много години. Навсякъде е пипнала човешка ръчичка. И той е пипнала в такива мащаби, които са огромно строително предизвикателство. То просто иска поддръжка. Подобен подход на хората преди нас към тези хълмове показва колко са били важни винаги те за всички. То трябва хеликоптер тук да иска си. Брутално окастриха дървета. Тук малко трябва да се изчисти. Да. Попаднах на емблематичен графит, който показва отношението на управляващите, града, държавата към хората, които имат отношение към проблемите в обществото. Ти ни дей, знай много. Знай много. Намирам за абсолютно срамно, недостойно, непловдивско и нечовешко отношението от 30 години насам на всички хора, които управляват града, да ги изоставят. Да ги имат за една даденост, за която не трябва да се полагат грижи. Смятам да променя това. Смятам, че те заслужават много повече внимание, че те могат да ни дадат повече, ако се грижим за тях. Имам конкретен план за тяхното възстановяване. Не трябва да забравяме, че на територията на всяко едно от пловдивските тепета се намират редица бомбоубежища и аварийни стаи и пространства, които не са поддържани също от много години. Това напоследък е актуална тема. Смятам да я направя отново актуална за градското планиране и за управлението на града. Те да бъдат поддържани, възстановени. Смятам да социализирам тепетата, да изградя с помощта на общината поливни системи и всеки хълм да получи постоянен екип за поддръжка и грижи, съставен от строители и градинари, които да оправят малките повреди, докато те са малки, преди да станат големи, трудни и скъпи за оправяне.
Топчо, влезе ли език, бе? Сега. Забравих да кажа, че тепетата са тъмни и нямат добро осветление.